Авторите на следващата песен, също като мен, са дебютанти на тази сцена. Евелин Демирев е написал музиката, Теодора Сталева текста, аранжимента е на група Попкорн. Снежно-синя тишина и най-младата участничка в този конкурс с най-ефектната рокля. Весела Бонева! Тя заслужи специалното внимание от страна на Българска национална телевизия, която ще продуцира видеоклипа на Снежно-синя тишина. А сега господин Румен Николов, програмен директор на Канал 1, ще поздрави певицата. Весела получава и още една награда от страна на Българско национално радио. Госпожа Майя Райкова, продуцент в Националното радио. Българско национално радио ще продуцира още една песен на Весела Бонева.